годишна свириш? От 4 годишна мисля. Не знам точно колко. А от колко време идваш на уроци по пиано? 2 години и половина. Каква музика обичаш да слушаш? Поп-рок музика, най-много обичам на Pink. Имаш ли любима песен? На Pink, Back True. Как се чувстваш докато свириш пред хора? Леко притеснително. Ти си свирила на сцена вече? Да. А повече ли ти харесва да свириш сега, когато вече си по-напреднала, или преди началото, когато се учеше? Харесва ми и от началото, и сега. Имаш ли любима пиеса, която си свирила? Всички са ми любими, но най-любимо ми е Първа загуба от Шума. Би ли искала някой ден да свириш на сцена пред голяма публика? Бих искала и много се радвам, ако свиря. Как се развива Ели във времето от началото до сега? Тя се развива много бързо. Тя идва доста време от 4 години, което беше на 4 години и половина. И още тогава, за онази възраст, се развиваше изключително бързо. Свиреше много трудни пиеси, бързо ги научаваше. Тя има много добра памет. Има много добър слух. Тя в началото постоянно си хващаше на пианото някакви мелодии, които е слушала от реклами или от някакви филми. Включително и една пиеса учихме само по слух, защото тя имаше проблем да разчете тогава. И аз просто само и свирах отделните фрази, тя ги повтаряше и така ги научи. Което е рядко срещано всъщност, тя има абсолютен слух. Но и чува точно кои тонове звучат, което е много важно за един музикант. На сцена е доста стабилно, умее да се мобилизира в точния момент, когато трябва да свири пред хора или когато трябва да я снимаме за някъде. Тя вече е свирила на няколко концерта, наши тук на Rock School и някакви други участия имала. Технически добре се развива, няма никакви проблеми, доста е сръчна. Така че аз съм много обнадежден за нейното развитие. Вече зависи по-нататък дали ще се занимава професионално с музика или просто за удоволство, част на по-висока обща култура. Но има много сериозен потенциал за развитие, който да се разгърне във времето.